Още преди време, още при промяната на статута на театъра в Силистра, вие алармирахте, че се очакват проблеми, свързани с финансирането му и забавяне на някои от средствата за издръжката. Май се оказахте порок, защото и днес проблемите май стоят неразрешени. Каква е актуалната финансова ситуация на оглавявания от вас театър? Реалната финансова ситуация на театъра, който ръководи вече 4 години, не е променена от момента, от който взех този пост. До настоящия момент театъра, вече с промяна на статута драматично куплен, все още очаква финансиране от община Силистра, както и малко повече внимание по отношение на материалната база, с която разполагаме, тъй като новата формация в момента използва базата на бившия куплен театър. Очакванията ми бяха наистина да се подходи сериозно към проблема, който касае така наречената пристройка към кукления театър, където би трябвало нормално да функционират административни помещения, гримьорни, ателиета, но все още сме на никакъв етап. Едва ли в динамичното в политически план изборно време ще има развитие по този финансов аспект на проблемите в следващите дни? Това няма ли да попречи на старта на новия творчески сезон на театъра в Силистра? Материалната база, така или иначе, въпреки че тя прогресивно се влошава, ние сме организирали процеса работния, съобразявайки се с капиталовия ресурс, с който разполагаме. Проблема обаче идва от друга посока, свързан също с финансирането. Ако община Силистра започне да изпълнява задълженията си по договора, който е сключен с Министерството на културата тази година, а то е за финансиране в размер на 100 000 лева, тогава ще можем да започнем нормално творческия сезон по отношение на репертуарната политика. Тъй като доста информация изтече, все още официално нас като директори не сме уведомени, но това, което в интернет пространството успявам да прочета от интервюта с новото ръководство на Министерството на културата, става ясно, че дупката в бюджета, в финанси на Министерството прогресивно нараства, което застрашава нашата работа. Тоест към момента вие не сте получили финанси от общината и очаквате от Министерството на културата да получите по-малко от необходимото? Бяхме планирали няколко заглавия, с които да започнем сезона. Това са в куклен аспект Принцеса и Графото зърно, Снежанка и Джуджета и Глупавият Ханс. В драматичен план е планирана Старо село на край света от Недялко Йорданов. Материалната част на тази драматична постановка е завършена и е готова. Остава само репетиционния процес да бъде реализиран. Куплените заглавия са в подготвителен етап. Част от материалната им част е готова, друга е на етап проектиране. И за момента съм взела решение да замразя работата по куплените спектакли, тъй като все още не съм наясна като ръководител с какви финансови средства ще разполагам по отношение на дотацията от Министерството на културата. Така че ако общината приведе някакви средства, ще имаме готовност веднага да продължим започнатия през лятото процес по куклените постановки. Но за сега, до края на годината, ще реализираме само драматичния спектакъл Старо село на край света. Финансите на театъра ще позволят ли изплащане на работните заплати на актьорите? Решенията, които трябваше да направи Министерството на културата към първото 6 месеца, това беше една нова промяна в методиката, в която се променя финансирането. В предходните години то беше на 3 месече, а за момента се получаваме авансово средство, които стигаха за покриване на работните заплати, но вече сега 6 септември дали ще бъдат приведени средства за заплати. Няма преизчисление, както казах, което на практика не ни позволява да боравим спокойно с средствата, които сме заработили. Тъй като зрителски поток имаме реализирани достатъчно зрители, които, ако всичко беше наред, щяха да ни дадат така една финансова стабилност до края на годината и да реализираме всичко планирано. Но за момента нямам, пак казвам, никаква яснота. Очаквам вече официално да бъдем информирани кога и как и по какъв начин ще бъдат направени тези преизчисления.
отчисления и кога ще ни бъдат приведени паричките, които сме заработвали до сега. Разбиране от страна на самите служители, които заемат съответните длъжности, има, но финансовия фактор явно не може да бъде преодолян, което вече има опасност да парализира нашата работа.